Дубайският принц нямал нужда от много жени, а само от една единствена принцеса. И Шехелизада знаела, че това е точно тя. Да, мамо, много е богат. Така, маме, не като бедняк баща ти. Само да успея да го излъжа и взимам виза. Късе, мамче. Сега ще звъна. Купи хляб. Здрасти. Хабиби, ти още ли си тука? Май много готино се изкарахме с тебе, а? Да бе, много хубаво си изкарахме. Ти ще сходиш ли или? Не искаш ли първо да ти разкажа една история? Само една? Мога и 1001. Не, една е супер. Само да се приготвя. Имало едно време в малко италианско градче едно бедно момче, което мечтаело да впечатли възлюбената си с музикалните си умения, които, за съжаление, липсвали. Слава Богу, в джоба му се криело малко талант. Разбира се, когато даваш любов, любовта се връща обратно. Това си якото. Знаеш ли още истории? Знам още 1000. Настани се удобно.